Една от любимите ни рибарски каравани, която предлагаме, Caravelair Bamba 360. Нов нос с документи за регистрация. Класическо разпределение, за мен лично най-доброто. Сепаре, което се разпъва и става на двойно легло, а в задната част в момента си е широка спалня. Тук е имало предвидено място за телевизор. Печка за отопление на газ, кухненски шкаф с мивка, хладилниче и котлони. Много симпатична, свежа каравана с форселт и люк, който сменихме ние. Цената, на която я предлагаме, е 4900 лева. Заповядайте на паркинга ни в София. Сигурен съм, че ще се влюбите. И я отмъквайте, разбира се.